Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Хрис и AK Big Fat Masur и това май най-хубавото смисъл, най-хубавото посрещане на клипа, защото преди само някакво аз започвам да говоря и само някой почва да говори с мене. Знаеш какво тук няма PvP? Да, влез на Skywars. Не яра на Survival. Искаш ли на това? Блоковете, Skyblock. Бате, аз съм на това, на Survival. Ама аз тук съм се развил, чакайте. Кит. Чакай, и аз влизам тогава. Имаше къща, нещо такова. Не си спомням. Ама аз бях с един друг профил. И сървъра ми лагва. На Survival Games. Не на Survival. Само Survival, добре, влизам. Има ли китове тук? Да. Кит, певе. Тук не могат да се отварят честовете. Не знам, нещо бъгва сърва. Бате, къде е ПВП-то? Чакай, китовете какви са? Пишеш кит. О, колко китове! Кит Хънтър. Хънтър е доста тъп. Не, аз няма играя. О, колко на... Да, влезай! Не, аз влизам в Skyblock. Араде! Skyblock ще играя. Много те моля, след малко влез Skyblock. Не, сега ще играя, то там лагва сървъра там. Не, изобщо не лагва. Аз съм Skyblock. Вече. Моля те, влез само един път в това. Skyblock съм, влизал съм преди. Араде. Влязох. Телепорт, PvP, ама Skyblock е много яко. Кит. Хердър. Тук има адски много такива. Кит, PvP. Кит Фармър. Влизай в Skyblock. Да, сега Фармър. Какво е Кит Фармър? Ама то Кит Фармър е по-силно от Кит ПВП, да ти кажа. Окей, влизам. Да, наистина. Skyblock, ето го. Аз ще оставя фен. Ема тук няма. Има едно честно. Хриска, да ти кажа, тук има ли китове? Да, тук са всичките. Тук са същите. Кит! Супер! Отиваме бързо! Напиши The Tools да видиш какви неща има. Тулс? Да, The Tools. Пред него. Ето го. Кит. Д-Т-У-Л. Опа. Лопата и кирка! Да. И каска топхет! Има, това е виж, живот. аз съм ноч. Кит ноч. Не, ковър ще напиша. Аз съм ноч. Предишния ми канал винаги започваме така клипа. Здравейте. Почваме в портала ли влизаш? Не бе, чакай. Аз сега ще разгледам всички китове. След Skyblock какво се прави? Чакай, нищо не прави. Кит... Firework. Напиши Firework. Това кит кавъра на Меки. И на мене. Това е някаква книга. Firework са фойерверки. Какво да е? Готино. Кит... Ноч ще напиша. Готина. Ноч, глава. Стига бе. Кит. Аз съм с нея. Кит... Хердър е много як. Аз съм си взел. Хит... Хънтъра е як. Хънтър. Да, и Хердъра има същото. Не, на едното са зомби яйца, другото е друго. Аз трябва да ги изхвърля някъде. Кит... ПВП не съм написал. Аз всичко съм написал. Кит... ПВП.
Аз съм го написал и пак мога. Кит. Хердър. Хердър. Аре, почваме. Давай. Аз ти имам на PvP-то. На ПВП-то? Да. Не, аре на Скайблока. Нали тук сме на Skyblock, аз си искам само да видя какво е PvP-то. От тук е много готино. Къде започваме Скайблок? Просто отиди в портала на Kit PvP. На Кит ПВП? Да. О май гос! ПВП арена Убих един брато, измузех всички айтеми. ПВП арена по-скоро. Да, точно. Убих един и му взех всички. Да, ма тук няма Скайблок. Къде е Скайблока? Спаун. Убих един и му взех всички айтеми. Знаеш колко айтеми имам? И знаеш колко глави имам? Еми, може би Warp. Да напиша. Ама тук има Warp, какво? Може би трябва някакси да се развием или нещо подобно. Как? Аз съм тук на спална. Нещо трябва да направим. Телепортни се до мен. Отиди на спаун. Аз знам какво си. На спална съм. Отиди Остров! Отиди На на остров. Pleasure Plate-а. Да, на остров, И където тр- пише. Да, и трябва да се телепортнеш до мене. Телепортнал съм се. тъп. Обаче не до тебе. О, ма късва, а защо китовете не изчезнаха? Еми, сега тук просто трябва да се развиваме. Телепортни се до мене. Окей, чакай. Ти ме добавиш, това е твоето. То е добавено. Добави ме. В моето ли? Не! Прати ми тъпа просто. Чакай, са. Бързо. Просто изчакай са малко, защото тук трябва да си взема всички неща. Легло и такива. Чай, че съм гладен. Дърво и такива. Ще си взема всичко. Омага, знаеш ли, че като щупиш най-долното бълче на дървото и то цялото пада? Да, бе. Не бе. Да, им сложили са готиния пулгин. Това ми е любимия пулгин. Омага, тук е много лесно се... Тук много лесно се печелят камъни. А сега Телепортни си се до мене, моля те. Окей, сега. Само да си обра всичко, абсолютно всичко. Значи печката ще ми трябва. Тук верно се добавя. Паднах! Да, бе. Спаун. Ох, оживях, като написах спаун. Знаеш ли, че тук, като паднеш и като напишеш спаун, си пак жив? Да. Тъпа. Биг. Биг, мама. Можеш да чупиш. Чупи един дърт. Опа, дърт. Да. Не, Как се добавя? ами... Ад и името. Чакай. Нещо, какво трябва да е. Моето легло ще е до твоето. Не знам как да те добавя. Не знам Не всъщност. знам. Намери начин. Ходи на спална, виж. Спаун. Чакай, сега ще видя. SMS, money, магазин за спаунери. Искаш ли да не си строим къщи и такива? Няма. Просто се развиваме. What? Всичко ми е изчезнало. Кит. Абсолютно всичко ми е изчезнало. Всички китове? Да, и всичко. Що? От честите не знам. Аз затова нищо не си слагам в ендър часовете. Не, всичко ми беше там. Ока. Нищо, давай. От китовете ли? Да. След 11 часа пак ще ги получиш. Ма как да те добавя? Не знам. Значи, не знам, напиши просто нещо. Пиши нещо, момченце. Аз съм тук при тебе. Чай само да се бия на PvP-то да взема някакви айтеми. Спаун. Само малко ще се поубия, иначе после. Аз тук не съм добавен. Ара добави ме, моля те. Не знам как. Виж, Тук има някакви дъмата. ад и името. Пробвах, ама нищо не стана. Убих един.
Има уникална глава. Аз като напиша спал, не съм си с нея глупости. Умрях! Ама аз пак не съм. Кит. Стига, бе, на мен нещо ме няма от нещата. Като отидох при портала и нещо ми нямаше от нещата. На мене. А! Сега ги имам. Е как? Да знам. Просто отидох в хома. И ги имам. О, Кари ми звъни. нищо не му ди. Ще му затворя. Искаш ли да го добавя към дискусията? Не. Спаун. Е, аз не мога ги взема. Моите ги няма. Това ме пише. Няма да му отговарям. Не мога да си ги взема. И на мен, а само кит ПВП-то ми го има на мен. Него го имаш два пъти. Аре, бе! Хора, напишете в коментарите защо не ги нямате. Гай. Има един АФК. А не, той не е АФК. Аре, просто влез тук, има да бави Чакай, някакси. че трябва да... Напиши, да не е ад и там нататък. Името. Ама то тук има безплатни айтеми. Ама тук може да си вземе безплатни брони и подобни. Какви брони? Отиди там на PvP арената. Отиди на PvP арената. Окей, да видиш. са. Това е много яко. И после стяха ли сме си? Да. Може да си взимаш без край. Само трябва да чакаш 5 секунди. Е, тук натисни на тази ръчка и си взимаш. И трябва после да изчакаш 5 секунди. Ръчката субсидиана? Не, да, ръчката субсидия ти дава. На мен нищо не ми даде. Ама на мен нищо не ми даде. Коя от всички ръчки? По средата. Даде ми. Нали? Много е яко. Взех една... Виж каква яка гола. Виж ме! Къде си, бе? Виж ме! Аха. О, много е яка. Пълна е! Аз се слагам в честа. Отивам се бия на ПВП-то. Ей, смотан хакер. О, диаманта ни ви стрелят. Майко, аз само ги бия на едно сречице съм. Убихате. Не са. Почти. Моля те, помагай. Аз не знам къде си. Ето те. Фак. Да, бе. Не, тъпо дъма! Мразя дъматата! Сложи ли най-яката глава в ендърчеста? Да. Добре, това сме добре. Той е слаб, това може да си я взима когато си искаме. Затова... Тия са слаби на ПВП-то, слава богу. Абе, тия дъмата само чакалят там, аре, дайте си ми айтемите. Накрая ще прибойните, няма къде да ги слагат. Те се препълниха, аз сега убих един. Тук са ми останали малко от айтемите. И тук малко. Тук са доста. Отивах на спална. Аз слагам готините глави в честовете. Защото има доста готини. Ма служи си ги в твоя чест, там Да, при не това. ендър честа. Не ендър честа, survival. Там при нея, глупостите. О, убих един готин. Окей, аз се сайдвам. При тебе. Само си оставя нещата, само с кожна броня и меч ще дойда. Отивам си ги оставя. Да, всъщност ще ги оставям там. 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 Да, всъщност ще
Аз си ги слагам там. Е така. Е, тук ще бъде... Опа. Сега ако падне в лавата, аз съм тук. Добре, не съм тук. Ето тук още едно. Тук ще сложа още малко неща. Спаун. Този клип ще бъде доста дълъг. Колкото да се развием. И да Сега трябва някак си да ме добавиш, нали знаеш? Знам. Трябва да разбера как. Не очаквай нещо много. Утре сигурно ще сме разбрали. Абе напиши ти името просто. Писам го хиляди пъти. Ами... То... не, тия дъмата... Откъде ги взимат тия брони? Да бе, верно, откъде ги взимат? Ако знаете те си купуват от магазина. Да, бе. Не бе. Аз имам 0 лева. И 0 стотинки. Ще убедим. Убиха ме! Знаеш какво мене е там? Отивай на PvP-то, знаеш какво? Аз съм на мерето. Взимай глави. Взех. Една. Тия май ги изчистиха, да. Аз съм много яка. И аз. Намерих място, където... Отивам в хома. Тоест в Ender Chest ще остава, де. На Мартинс Хед. Окей, отивам пак. Мартинс Хедри. Взех на The Skylex. Много готино. И аз скинал брони. Аре бе, тъпи дъмата! Аз пиша бак да се озова там, където... Аз съм в една пещера, телепортни се. Чай само да... Тия дъмата са много what the heck. Телепортни се в пещерата. Чакай, ама как се взимат тия пари? Ами продаваш неща, които си взел от... Как? От Skyblock. В магазина ги продаваш. Как се продават? В магазина. Трябва там да се продават. Ако не знам. Ще проверим после в правилата на играта. Две дъмата се бият. Кой ли ще спечели? Хари ми пише да видя. Аз няма да му отговарям наръчно. Едно дъма умря! Взех дъма неща! Бягай! За тебе съм! Бързо пази ме, моля те. Взех аз дъма неща! Убиха ме! Чакай. Никой не ме гони. Взех дъма неща! Взех дъма неща! И аз! Efficiency, майко! Protection 4, Fire Protection 4, Unbreaking 4, Blast Protection 4, Projectile Protection 4, Trons 3. Пати... Взех дъм! Меч! Майко! Work Power! Знаеш какъв дъма наградник взех, бе! Дъма меч! Значи, дъма меч, острота 5, наказание 5, проклятието на чрестоногите 5, нечупливост 3, отблъскване 2, огнен аспект 2, пречкосване Взех 3. 20 пържули и една лава. И наградника ми защита 4, огнена защита 4, нечупливост 4, противозривна защита 4, изстрелна защита 4 и тренини 3. Наградник, взе ли такъв наградник? Не, просто съм взел подобно. Има някакъв с дъма бутушки, ще го убия. Ще го убия. На малко е. Искам ти дъма Ма той е дъма меч! Уби ме. Сега ми кажи къде е, отивам при него веднага. Ами някъде там при дърветата, сещаш ли се? Видях го. Тук има един. Ето го! Омага! Не, с каменен мече! Не бе, уби ме с дъма меч. Не бе, с каменен мече. Аз го гоня. Има хубав лък. Пала 4, флейм 1. Все нищо.
Ето той се телепортна. Аз сега отивам там. О! О! Ето трябва да го убия! Не! Уби ме. Където? Взех пошенка. Ме уби. Където? Ами при дърветата има един, който има яка глава. Ама къде точно? Ами стой, той се махна. Ела при гъбките. Там съм. Чай, Аз тям там след малко. обикалям да намерям хора. О, аз намерих едно място. Трябва да умра. Що? Защото имам много малко за ядене. Смисъл. Това прозвуча много тъпо. Оф, я ме уби. Ти къде си? Ето ме за те. Стой, там им... не, няма. Уби ме, бе. Не мога, чай, спри да се мърдаш, бе. Ба, ти не мога да ме убиеш. Ми с ръката цепя. Аре, бе, ще ме уби. Защото си слаб. О, яко, яко! Взех на ония главата, дето ти я взе. Мале, мега яка. Чакай, че тук става едно меле. Това ми е любимия сървър вече. Искаш ли утре и други ден пак да играм само в този сървър? Естествено. Това ми е любимия сървър. Знаеш какви неща яки взех, бе? Да спална. Знаеш какви яки неща има? Майко, има много яките глави. И аз. Yes, имам храна. Yes. Няма да умра. Купува се един диамант за 450 парички. Ма там ли е шопа, бе? Да. Аз до сега съм купил всичко. Нямаш пари. Бате, как да ги взимам тия? Само се купуват. Ама то много малко неща се купуват, бе. А кои се селват? Никой. Как си изкарат пари изобщо? Не знам. Аре, бързо отивай на... тук на битките. Може да ловим риба. Ще ловиш ти риба. Бързо идвай. Бързо идвай, че почна боя. Добре, идвам. Дай дни всяки глави. О, един умря. Отивам да ги бия. Бързо. Взех неща. Убивам ги. Убиха ме. Има един хак, който ме уби. И мене. И хак. Все пак аз си взех малко от нещата. Взех си главата. Аз съм... Хапи 27 с малка буква ли съм се писал, бе? Не. Главата ми е с малка буква. Сигурно на всички е с малка. Не. Има един, който ми бяга, сега ще го убия. Това ти ли си? Аз се стреснах. Чай, че идва. Има един! Уби ме. То те смачка. Той е хак, ти какво очакваш? Бягам. В ръката съм. Аз мрях. Ще го убия. Аре, бе, хак, умри, бе. Аре, бе, бате, кажете ми, той е... Как се казва? Не знам. Мартис. Ще го напиша, ако трябва в описанието на клипа да го баннете, той, който е на сървъра. Защото вижда, че той е хак, просто гледайте само как му убиват. Взех си главата. Я умри, бе! Някакъв Бонев ми праща. Ела там в дупката, ще му приема. Чай, че един ме гони, чай. О, смазах го! Убих го, Бонев. Получих 5 глави на Бонев. Толкова път са го убивали горкичкия, че... Мага съм в някакъв лабиринт отдолу под земята. Чакай сега. Да! О май гъд. Добре, и сега. Ти трол. След малко ще ходя да вечерям. Ходи. То сървър вече ми е любима.
Това е Soulplex, пак ще го оставя в описанието. Момченце. 6 глави на Бонев. Ама знаеш ли какво? Ти като убиеш някой, който има пари, така май се изкарат парите. Бонев ме бие. Убил. Се ще видя. Не. Аз убих хиляди хора, брато. Видях. Чакай, аз отивам да ям. Сега ще се върна от тук от джъмпа. Омага. Аз отивам да ям след няколко минути идвам, да знаеш. Окей. То клип май ще стане доста дълъг. Убиха ме. Сам видя колко е станал дълъг клипа, защото... 25 минути, как така? Аз снимам доста време. Доста странно. Ако искате още епизоди на този сервер, моля ви напишете в коментарите, защото много ме кефи този сервер. Бати чучурчета е това. Мърши! То му уби, бати. Тук съм. Бабата първо ще прави пържени картофки. Това да прозвуча много така, нали? Ла-ла-ла-ла-ла. Имам 2 твои глави. Имам 2 твои глави, Хриска. И 7 глави на Бонев. Аз имам на Дорфс. Мале, то ще го смачкам. Ако ми дойде. Аз имам 2 глави мои. Чакай бе, тук има някакви глави за продаване. Наши едни глави за колко се продават бе? 100 000 на спаун. Да, знам на такива, на животни. Аз имам на... На Айрон голема е много яка. Сега идвам, изнете, но малко стоп. Най-яките глави. И къде ще ги убием тези животни? Тия пак ме целят с такова. С лък ли? Да, диамантени. Да, то е един такъв айрон. Айрон диамантен. Някакъв такъв. Аз бягам от $4. Къде е той? Уби ме. Къде е? Ами там... Кажи ме Тъпа се. Къде е? Тъпа се! Как се казваше? Не знам, не му видях никнейма. Добре, къде беше? Тук беше, къде? Сега къде е? Не знам, тук що беше тук. След като ме уби, телепортнах се и му видях само никнейма и той избяга някъде. Нищо. Може за $4. Не, така не се печелят пари. Бонев го убиха, имаше 20. Бонев лефно. Трябва някъде да пише как се печелят пари. Едва ли в бой се печелят. Защото първия как е спечелил парите, а? Ма ти имаш... Нямам диамантен награник. Ей! Ти имаш много пари. Ти какво си помислил, бе? Остана 100, бе. Заби. Бил бата носи слаб на пиво. Аз не го виждам. Омага, аз го убих. Чай си да му сложа главата в чест. Не мога! Чай се нахрана. Сървър лаг. Чайте да изключи някои неща, които
трябват. Валени трябва. То пак е тук. Чакай. Сървъра лагва ли ти на тебе? Да, то където ме убиш $4 пак е тук. Къде е? Добре, чакай. А, това ли е той, бе? Той съм го бил 1000 пъти. Това е той. Убих го. Май вече имам парите. Я стой на едно място. Не, нямаш нищо. Нямам никакво. Как се печелят? Не знам. Чай, аз ще напиша Sell Hunt. You do not... Не, няма такава команда. Я отиди на ларп някой, който може да има правила и нещо. Тоест на спална. Отиди на спална, разгледай го. На спална съм, разглеждам. Чай да сложим. What the... бъгнал съм. Бъгнал съм. Kit DTOOL. Значи, Kit DTOOLS е готов. Тоест, Идвай да го взимаме, той е готиня. кой бе? С диамантените нещица. Да, бе. Да, готов е. Спалн. Аз ги слагам в Ender Chest. Кит, да. Кит. Д. Плюс. И аз го слагам в Ender Chest. Виж каква глава имам. Виж. И аз имам същата, ма тя ме е в холм. В холма? Да. Да отида ли аз там да си остана нещата? Не. Сървъра лагва, не знам защо. Не, на мен сега не ме е лагва. Да. Чакай да видя Кит долу след колко време. Кит долу след още 10 минути. И това ще бъде за този клип. Ама не бе, остани още малко. Не мога. Окей. И добре, айде. Харесате, лайкайте, абонирайте се и чао.